Здравейте, уважаеми зрители! През септември фолклорна трапеза ви показва рецепти от определени етнографски области. Във втория брой на този месец видяхме как се правят едни от най-характерните ястия за родопската кухня. В третото издание на предаването събрахме рецепти от три селища, разположени в Тракийската етнографска област. В четвъртия брой на фолклорна трапеза за септември, т.е. в днешния, ще гостуваме в село Сушица, община Стражица, в село Драгановци Габровско и в град Сухиндол, които пък се намират в Северна България. Това предстои за днес. Сега започваме с танцово изпълнение от Северна България. След това хубаво танцово изпълнение, сега е време за първата рецепта за днес. Първото селище, в което ви каним да ни придружите, е Стражишкото село Сушица. Там ще видим как се готви попска яхния с сини сливи. Пред камерите на фолклорна трапеза ще застане госпожа Маргарита Стоянова, на която сърдечно благодарим. След нейната рецепта ще ви дадем възможност да чуете и една песен от автентичния фолклор на Сушица. Държа да уточня, че целият видеоматериал е заснет от екипа ни в Народно читалище Станчо Станчев 1896 година.
Престоят ни тук в село Сушица е наистина много приятен и изпълнен с серия от ястия, които снимаме днес в селото. Виждате колко много продукти са приготвени тук на масата. Следващата участничка в предаването ще обясни защо толкова много продукти и за какво са приготвени. Здравейте, казвам се Маргарита Стоянова и ще представим едно наистина богато ястие, което е заек в гювеч, заек попска яхния с сини сливи. Затова имаме един заек цял, без да е вече на порции, цял сме го сложили, заедно с дропчето, с сърчецето, бъбречета, всичко. Имаме балъчка, казваме на сушишки, това е дребен лук. Най-различни сортове може да се слагат. Ето този е бил продълговат, жълт, този е бял, кръгъл, а тук имаме и лилав. Просто най-различни. Това, което ни е останало от реколтата, най-дребничкото, на което много хора се мръщат, казват, тая година не ми се роди лука, ето че и тези дребничките лукчета могат да свършат чудесна работа за днешното ни ястие. Трябва ни една глава чесън, обелена глава чесън, сини сливи, сушени, предварително накиснати в топла вода. Нека да постоят така, да се отпуснат. Да. Доматено пюре, един домат, който накрая ще сложим на шайби най-отгоре, да е по-красиво. Трябва ни олио, червен пипер, сол, брашно и подправки. И да не забравим виното. Една чаша вино. Това ястие характерно ли е за селото? Можем ли да го определим като традиционно? Да, можем да кажем, защото нашето село се намира в горист район. Има и поле, има и поляни, но има и гори, в които се вади дивеч. Ние ще го приготвим с питомен заек, но може и с дивеч. И да започваме. Да. Вече сме сложили измития, изкиснат заек в гювеча. Количеството на лука може да се определя от това колко ни е голям съда, колко ни е голямо зайчето. И така, слагаме суровия заек, слагаме към него и лукчетата. Сипим. Вие ли отгледахте този лук? Да, това си е мое производство, което се гордея. Ами на село човек, особено пък и пенсионер, няма как да не си произведе нещо. Така, слагаме лука, разпределяме го върху заека. Тъй, слагаме и скелетките чесън, да предадат още по-добър аромат. Така цели не ги режете? Не, само обелени. Сега ще нарежа, всъщност ще направя първо една смес от брашно, две ложици брашно. Не мога да загреба, но така ще се опитам, ще сложа още маличко. Така, две ложици брашно, една ложица червен пипер. Сол. Пак зависи колко ни е голяма съда. Значи една равна лъжица. Мятам, достатъчно. Ще е достатъчно. Да. Така. Слагаме доматено пюре. И то от градината. Всичко ни е домашно. Вие сте си го приготвили. Всичко ни е домашно. Често ли приготвяте това ястие вкъщи? Ами да. Особено когато очакваме гости. Да. И за повече хора е добре да има зайче. Всички го обичат. Така. С тази смес ще залеете отгоре. Така, слагам. Да, ще го залея. И понеже сложих солта, искам всичко да се разтвори добре. И брашното да размием. Затова го слагам в отделен съд и бъркам, докато се хомогенизира всичко. Наливам и виното.
Така, вече е готово. Да не пропуснем обаче сините сливи. Сушите ли плодове? Суши се. Освен сливите? Ами, то в последно време май правим компоти. Повече, но моята свекърва обичаше да суши всякакви плодове. Ябълки, круши, кайси, ставаше чудесен ушав. Особено зимно време. Ще се долива ли допълнително или това е достатъчно? Мъничко може да сложа, защото поеме още малко течност. Винаги ли в Гювеч готвите заека? По-хубав за предпочитане е да, в Гювеч. Слагаме и олиото. Но пък си спомням моята майка на времето. Тя нямаше, не си спомням да сме имали такъв голям Гювеч. Слагаше една голяма тенджера и с малко тесто замазваше капака. Така, слагам дафинови листа. Броя. Слагам и сега ще отделя бахара, защото искам да го щукам. Го смачкам. Зелени подправки тук не вървят? Не, няма зелени подправки. Само разчитаме повече на виното и на лука. За сладост и за и на сливите, разбира се. Сега, най-отгоре, дано не сме пропуснали нещо, слагаме нарязания домат на шайби, но ще ми бъде по-трудно да го нарежа съвсем на шайби, ще го обеля и ще го нарежа на половинки шайби. Той ще служи като капак най-отгоре. И ще задуши допълнително? Да, допълнително ще даде и вкус, и цвят. Да има и малко червенко. Участвате ли активно в читалищната дейност? Ами, участвам. Колко активно, другите могат да кажат. Но, да, както съм се пенсионирала, така, може да се каже, че участвам. Имаме певческа група, женски хор. Миналата година участвах и в миналата година. Сега заради коронавируса не можахме да направим театрална постановка, но дай Боже, ще се променят нещата. Имате и театрален състав? Имаме и театрален състав. Всичко има в нашето село. Има желаещи, има способни хора. Има. Как ви повлия изолацията? Прекъснахте ли дейността напълно? Ами, не сме се събирали в читалището, но пак се срещаме, пак с вземане на мерки сме се опазили до сега. Нямаме случай на заболели, на Колко време ще се пече този гювеч? Така, печенето, колкото по-бавно, колкото по-дълго време се пече, толкова по-добре. Значи, пече се около 4 часа. В началото може да печем на 200 градуса в фурната. Първо се слага гювеча в студена фурна, защото има опасност да се спука керамиката. Така, смятам, че до тук сме готови и захупваме го и го поставяме в студена фурна. Да. Включваме на 200 градуса, след 1 час намаляме на 150 и го оставяме така 3 часа. Последните 30 минути отваряме капака да се запече отгоре, да се добие още цвят, загар. Изключваме фурната и можем, ако не бързаме, разбира се, можем да го оставим и още 1 час, докато се изтине в фурната. Така. Добре, сега. И слагаме, пак казвам, в студена фурна.
200 градуса. И ще изчакаме, за да го покажем вече завършена, уважаемите зрители. Гювече предстоя достатъчно време в урната и е крайно време да повдигнем капака и да видим какво се случва под него. Усещаме аромата, нека да видим и визията. Така е. Вие нямате притеснения за това дали е станал или не? Сигурни сме, защото той сам се готви. И така... Ето го зайчето, сливите. Да опитаме. Да опитаме да си извадим една съблазнителна порция. Какво ще ни се пада? Трябва да подчертая, че месото преобладава спрямо другите продукти. Беше доста голямо, да. Трябва да си сложим от лукчетата. Да са останали цели, както трябва и цели, да бъде. Да, да. Значи, който няма дребен лук, може да си използва едър, нарязва си го на шайбички, няма никакъв проблем. Ето, като го сипвам, може и да го поразмажа малко. Порцията изглежда превъзходно. Благодаря ви за това, че показахте тази рецепта на нашите зрители. А вие имайте готовност да се запишете продуктите, които ще са ви необходими, ако решите вкъщи да си приготвите точно такъв гювеч с заешко месо. Заек. Заек – един брой цял ненарязан. Лук бълъчки – половин килограм. Лук – две глави. Чесън – една глава. Сини сливи сушени – 100-150 грама. Домат – един брой. Доматено пюре – 2 супени лъжици. Червен пипер – 1 супена лъжица. Брашно – 2 супени лъжици. Сол – 1 супена лъжица. Червено вино – 200 мл. Вода – 200 мл. Черен пипер – 10 зърна. Бахар – 3-4 зърна – щукан. Дафинов лист – 2 броя. Олио – 100 мл. С нощи вечер край поти, седянта се кладеше. С нощи вечер край поти, седянта се кладеше. Седянта се кладеше от моми едени. Седянка се кладеше от моми едени. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Пусто След като днес вече бяхме в района на Стражица и по-конкретно в село Сушица, сега се насочваме към село Драгановци, което се намира в община Габрово. В този район на България едно от най-характерните ястия е лучник. Как се прави той, ще научим сега. Заповядайте с нас на гости на госпожа Иваничка Христова, главна героиня в следващите минути на фолклорна трапеза.
Уважаеми зрители, предстои да видите една от най-характерните рецепти за село Драгановци. До мен е моята събеседничка. Моля ви да се представите на нашите зрители. Казвам се Иваничка Христова. Живея в село Драгановци от 30 години. Тук съм омъжена. Тази рецепта, лучник, я знам от моята майка. Тя я знае от нейната майка и си я предаваме като семейна рецепта. И сега ще ви я представя. Добре, да започнем. Какви продукти са необходими за тази рецепта? Ами около 800 грама брашно, което ще замесим само с студена вода, една чаша водна, около 200 грама, половин купче мая и една лъжица сол. Добре, може да започвате. Така, сипваме брашното тук, предварително съм си го сипала. Взимаме маята и си я разтваряме в малко вода. И солта да помогне разтварянето на маята. Бъркаме да се получи еднородна смес. Често ли приготвяте тази рецепта във вашето семейство? Ми винаги, когато децата ми пожелаят да я ядат, защото става много вкусно, ще я опитате. Така, маята е готова. С солта я изсипваме в кладенче в брашното. Слагаме водата и бъркаме. Колко етапа има тази рецепта? Ами първо ще месим тестото, ще го оставим да в таса. След това ще направим плънката, която ни е необходим червен лук, подправки и сухи чушки. Това е само за плънката. Ще я задушим, после ще разточим питките и ще сглобим лучника. Характерно за лучника е, че средните питки ще ги опечем на плоча. Ще го видим и това в следващ етап. Замесваме тестото. Да не е много твърдо. Какви други характерни рецепти приготвяте във вашето домакинство? Еми, правим яйца с панак и гъби, което е, ще ви го покажем и него. В момента са характерни зеленчуците, които са от нашата градина, като тиквички, син патладжан, домати, чушки. И сега наблягаме на тях. Домашното винаги е за предпочитане. И когато сме си го произвели ние, си ни е по-вкусно. Добавяме брашно, колкото е необходимо. Това е от количеството вода, зависи. Колко време ще втасва след това тестото? Около половин час. Но когато е по-топло, за половин час трябва да втаса. Приготвяте ли други тестени ястия? Разбира се. Тиквеник, вита домашна баница, която сами си точим. Или сами си правим курите, дърпана, вита, тиквеници, баница с панак и сирене. Всичко, което си го знаем. Тестото е готово. И сега ще го сложим да в таса. Ще сложим малко олио в купата. И го оставяме за половин час да в таса. Готови сме да продължим с втория етап на рецептата лучник от село Драгановци. Сега започваме да приготвяме плънката. За нея са нужни около 2 кг лук. Този лук е характерен тук за нашия край и е най-използван. Затова започваме да си приготвяме плънката. Обелваме и нарязваме на едро около 2 кг червен лук. Други необходими подправки, които ще ни трябват за плънката, това са черен пипер, червен пипер,
миндух, малко олио, за да задушим лука, и сухи червени чушки. Обелваме лука и го нарязваме на едри парченца. Във всички гозби ли използвате лук? Да, абсолютно във всички гозби се използва лук и другия вид, чесън също се слага, но не в момента, не. И така по този начин си нарязваме около 2 кг лук. Характерното за лучника е, после ще видите, че трябва да се припекат трите питки, които ще бъдат насред между за плънката. Трябва да ги припечем на плочата. Готови сме да продължим с третия етап на рецептата лучник. Може да започнете. Започваме подготовката на плънката. Нарязали сме 2 кг лук и го слагаме на печката. Прибавяме олио като количество, да може да се задуши лука. Слагаме сол, една супена лъжица. И започваме да бъркаме да ни нагори лука. През това време си прибавяме червен пипер, една супена лъжичка, черен пипер и задължително за този лучник е сминдух. Като количество колко? Малко, по една супена лъжичка. Черния пипер, маничко по-малко. Една чайна лъжичка. И започваме постоянно бъркане, за да ни нагорим плънката. И ще прибавим малко пресен магданоз, който сме набрали от нашата градина. И го прибавяме. Това са необходимите продукти за нашия лучник. И трябва постоянно да се бърка, само за да не нагори. Какъв е следващия етап от рецептата? Вече сега тестото е втасало. Да, нашето тесто вече е втасало. И започваме да правим. Нужни са ни 3 питки, които трябва да ги опечем на плоча. Взимаме си малко количество. Аз работя с олио. И започваме да разточваме. Големината на питката трябва да бъде каквато ще е големината на тавата. Такива питки трябва да направим 3 броя. Разточваме не много дебело. Разточваме го колкото е възможно по-тънко, за да може, като го сложим на плочата, да се изпече хубаво. Питката ни е готова и ще отидем да я сложим да се изпече. Сега слагаме разточената питка, я слагаме на плочата да я запечем. Изчакваме да се изпече хубаво. Ето. По този начин се приготвят и трите питки, нали да, така? По този начин правим 3 броя питки. Ето, питката е готова, която ще бъде за плънката.
Продължаваме с рецептата. Какво предстои сега? Ами всички компоненти са ни готови. Ето ни трите питки, които направихме на плоча. Плънката също ни е готова. Ето. И ще прибавим към нея една-две сухи чушки да си пуснат аромат. Продължаваме. Трябва да направим една по-голяма питка, която да сложим на тавата отгоре. Ще я направим така, че питката да излиза от тавата, за да можем на най-горната питка да загърнем долната. Отново само с олио? Да, само с олио. И започваме. Някой, кому е по-удобно, може да си сложи брашно. Това е вече въпрос на предпочитание. И тук ще се стараем да стане питката колкото се може по-тъничка. Това ще се слага най-отдолу в тавата. Това е най-отдолу в тавата. Взимаме тавата, слагаме малко олио, за да не нагори. И полагаме питката. Трябва да излезе от тавата. Питката трябва да излезе от тавата. Ето. Така се получи. Сега започваме и слагаме от плънката. Разтиламе. Взимаме опечената питка и я слагаме така. Продължаваме с плънката. Така правим три реда ли? Така правим, да, трите питки, които опекохме на плочата. В по-съвременните условия могат ли да бъдат изпечени питките и на тиган? При по-съвременни условия могат да бъдат, да, в тава или в тиган. На по-новите котлони, които са стъклени, също става. Или на грил тиган става. Това се получава обикновена пърленка, нали, която може и да се консумира. И така редим всички продукти, които сме направили, до изчерпването им. Най-отгоре лук ли трябва да остане? Не. За най-отгоре ще направим още една питка. Прясна, която не е печена. И ще запечатаме лучника с долната, която е извън това. През годините променяли ли сте рецептата с други продукти? Значи, точно тази рецепта не съм я променяла, защото се получава нещо уникално. Но всеки може да импровизира както пожелая. Всеки може да слага, нали, плънки. Може и други да се слагат, като зелена баница да стане или... Но аз така си го правя и така ми е. Сега правим още една питка, която е малко по-малка, за да покрие отгоре. Като капак ще стане. Като капак ще да стане, да, точно така. Ще втасва ли отново? Не. Директно се пече. Директно слагаме в фурната да я запечем за около 30 минути на загрята фурна на 200 градуса. И после към края малко намалям фурната на 150. За около половин час ще стане готов. Защо трябва средните питки да бъдат изпечени предварително? Ами защото се добива други вкус. Вкуса на печеното, вкуса на дървата. Нали, на всичко, както е било едно време при нашите баби. Запазили сте традицията?
Да, защото да можем да запазим вкуса. А вече всяка една промяна, която правим ние, вече се получава друго ястие. И запечатваме ето по този начин. Лучника ни е готов за печене. Сега, тук съм си приготвила един жълтък, който ще ми послужи за намазване на лучника отгоре, преди да го сложим да се изпече. Слагаме и малко, една супена лъжичка прясно мляко. Това е за да залепне по-добре жълтъка. И една лъжичка кафяна, не чайна, олио. И с това нещо намазваме лучник. И го слагаме да се пече. Слагаме го да се пече, да. Предварително загрята фурна на около 180 градуса средно. Ето, уважаеми зрители, лучникът е вече готов, виждате го пред нас. Вие доволна ли сте от резултата? Разбира се. Така трябва да стане. Резултата е перфектен, сега ще видим. Страхотно изглежда. Сервирате ли го с нещо друго или така се поднася? То е като предястие, може да се ползва. Да се консумира така. Благодарим ви, че ни показахте тази рецепта, а вие, уважаеми зрители, е време да си запишете продуктите. Лучник. Необходими продукти. За тестото. Брашно 500 грама. Мая за хляб 1 брой. Сол 1 чайна лъжица. Вода 250 мл. За плънката. Кромит лук 2 кг. Сушени чушки 3 броя. Сол, чубрица, магданоз, черен и червен пипер на вкус. Олио 100 мл. За намазване. Яйце 1 брой. Прясно мляко 1 супена лъжица. Олио 1 кафяна лъжица. Замръкнала и мома на голяма нива, на поста широка. На голяма нива, на поста широка. Змеё по край оди, мой.
Фолклорна трапеза продължава. До тук видяхме как в Стражишкото село Сушица се готви попска яхния с сини сливи и как в Габровското село Драгановци правят лучника. Сега следва да видите рецептата на прочутата сухиндолска рибена чорба. Ще я приготви Ана Илиева от Сухиндол, в чийто дом екипът ни гостува. Аз днес ще приготвя рибена чорба. С каква риба? Шаран. А кои са продуктите, които ще използвате? Продуктите са риба шаран, домат. Лятото може с много домати да се направи, понеже сега нямаме консерви домати. Слага се чушки, целена и червена, лук 5-6 глави, магданоз, кервис, чубрица. И за рибата съм взимала винена киселина. Защо я използвате? Винената киселина се използва, за да може рибата да скрипне, да не се разпада. Добре, интересно звучи. А с какво ще започнете? Започвам първо с рибата. Обработката на рибата. Да. Често ли приготвяте тази чорба за семейството си? Много често и за гостите. Много харесват. И аз зато избрах да сготвя рибена чорба днес. Надявам се, ще ви харесва. Колко време е добре да престои така? Това добре е да престои 10 минути да скрипне рибата. И веднага започвам с лука. Той е първият продукт, който ще сложите в тенджерата. Лука трябва да омекне хубаво. След това се слага чубрицата. Беля лука. Повече лук се слага, за да стане по-вкусна чорбата. И зеленчуците не ги пестя. Защото колкото повече се слага, толкова по-хубава става. Да, по броя на продуктите и количествата им се вижда, че ще стане богата чорба. От кого знаете рецептата и от кога? Значи тази рецепта я знае от 85-та година. Идваха ни шефове, аз работих в фермата. Идваха шефове и винаги аз готвих. И много я харесваха и така ми остана от по-възрастните хора. Коя е подправката, която най-отива на рибената чорба и без която не може? Девисил. Девисил. Да. Трябва обязателно да има девисил. Девисила прави рибената чорба. Кервиза, девисила, магданоса слага, става много вкусна. Колко порции предполагате, че ще излезе от това количество продукти? От това количество ще излязат около 15-16 супи. Големи. Като за големи хора. Изглежда, обичате да готвите? Много. Какво най-често приготвяте за семейството си? По принцип приготвям разнообразна храна. И пиле, и телешко, и свинско. Аз сама си произвеждам продуктите. По принцип без супа не сядаме. Това е най-българското. Държите на домашно приготвената храна? Да, обязателно. Поставяте лука в тенджерата? Поставям лука в тенджерата. Още две ще режа. Още два лука и ще ставя. За кой сезон е по-подходяща тази чорба? Значи лятото е по-подходящ, защото всичко има в градината. Всичко се откъсваш прясно. Естествено, прясното винаги по-хубаво става. Обаче и зимата го едат. Например, имам гости, които само заради рибената чорба едват. Любопитна съм да я опитаме. И наистина сериозно количество риба сте приготвили. Минали го правя за гости. Участвате ли в дейността на читалището? По-рано участвах към театралната група. Обаче аз заминах 10 години в Холандия. И като се върнах вече, аз се върнах преди 2 години.
И сега не участвам в момента. Обаче обичам да ги гледам. Подкрепяте ги с този жест днес да отворите дома си за екипа на фолклорна трапеза и за представителите на танцовия състав. Наистина, благодарим ви. Да сте живи и здрави, винаги така да се посрещаме. А какво ви накара да се върнете в България? И изобщо имало ли идея да оставате извън границите? Никога не съм искала да оставам извън границите много. Аз Холандия е много красива страна. Много красива. Значи там зиме, лете, всичко цъфти. Обаче родината си е родина. По-рано имах овце. Гледах овце. И като входих, те имат кучета. Аз бях в едно семейство. Гледах една жена. И като разкарвах кучета и си плачех и си пеех облаче лебяло. Това беше много. Значи никога не съм се чувствала толкова, как да ви кажа, да ме привлича България. Мислих, нали, като по-рано ходим мой мъж, към кого привлича толкова да се върнете. И като отидох там, аз такава ми беше работата, че трябваше цяла година да стоя. Идвах за 15-20 дена. Чисто и просто видях какво е носталгия. Това е в душата на човек. В костите, в сърцето, навсякъде. Българското си е българско. Аз направих дарения в България. 34 камиона. За болници, старчески домове, детски домове. Там се включих в една група, където се гледат старци. И в болниците помагах, работих доброволен труд 3 часа и се включих техния Червен кръст. И чрез тая жена, която я гледах, почнахме да правим дарения. Даренията се състоят в болнични легла, шкафчета, всичко. И в старчески домове, пък детските домове, дрешки, играчки. Това са дарения за България. Да. Наистина, много хубав жест към България и хората на България. Нека сега да се върнем към рецептата и да видим какво следва. Сега следва чубричката да сложа. Чорбата активно ври, лука вече е, предполагаме, готов и можем да продължим по технологията на тази рибена чорба. Какво следва? Следва червени и зелени чушки от моята градина са. Чова си го приготвяте есента и си го ползвате през зимата. Цяла зима си ям от моята градина. Тенджера да понеже е голяма, слагам малко повечко. Лятото, например, режа 5-6 чушки, 3 зелени, 3 червени чушки и зимата пак долу-горе, нали. Какво освен чушки отглеждате в градината си? Аз в моята градина всичко отглеждам, от А до Я, абсолютно всичко. Плодородна ли е земята на Сухиндол? Много. Земята на Сухиндол много ражда. Иска много работливи хора. Понеже ви казахте, че отглеждате животни, да. Какво гледате? В момента имам теле, лятото имахме прасето обаче. Нали, кокошки имам, юрдечки имам в момента, 2 кучета имам и 1 теле. Имате работа. Работа винаги. Да. С какво ще продължим сега по рецептата? По рецептата ще продължим сега с доматения сок. Наистина и той е внушително количество. Доматения сок в супата. Колко е като количество? Ми това е около 2 литра. Лятото около 10 големи домата ги стържа. И ги слагам. Малко трябва да се изчака да заври доматето, след това се слагат се подправките. След подправките се слага рибата. Защо рибата най-накрая? А рибата много бързо става шарана. Рибата само трябва да се обърне. Като заври супата,
обръща се водата и трябва да се махне. Защото рибата се разпада. Не трябва да се разпада риба. Трябва да остане така на копчета. Да. За да е хубава супата. Ще проследим и това. Всяко ястие изисква своето технологично време. Изминаха 5 минути от поставянето на доматения сос. Достатъчно време, нали? Да, достатъчно време. Сега слагаме две люки чушки, които ги вземам от наниза. И те са от вашата градина, предполага. Да. Много ли са люти? Не, средно люти. Имам и много люти. Поставяте не толкова люти. Не е толкова люти, защото всеки човек не яде люто. Нали? Различни хора различно едат. И сега преминаваме към подправките. Слагаме тивисил, слагаме магдано, слагаме и кервис. Но преди той слагам микс от зеленчуци. Сух микс. Да обогатите вкуса още. Да. Сол не добавяте? Сол не добавих, защото в доматето има доста соленичко съм направила, за да може да издържи зимата. Вие се знаете за готовките? Да. Сега преминаваме зелените подправки. Зелените подправки. Това е магданоз измит. От градината също. Според мен ще стане изключително здравословна чорба. Да. С всичко в нея. Това е зимна чорба против грип. Споменахте, че сте участвала в театрална трупа тук в Сухиндол. Има ли така любими роли, които да помните, да си ги обичате най-много? Не мога да ви кажа, нали, имам ли, обаче бих участвала пак в театрални групи, защото това беше много отдавна. Но сега малко модерни станахме, гледаме повече филми по телевизията. Хубаво, нали, да има участие в такива театрални трупи. Девисила остана? Да, Девисила ще сложим. Български ястия готвихте ли в Холандия и ако сте готвили, как са приемани? Да, българските ястия готвих обикновено, когато правих даренията и поканвах тия хора, които искаха да ми помагат. Нали. Помагаха ми за товарянето на автомобилите. После с тях разговарях, ходих да събирам, за да стане един тир пълен. Всичко това трябваше да се събира от различни места, болници, старчески домове. И тогава канех всички, които са участвали на маса. На трапеза. Да, на трапеза. С българска кухня. Българска кухня и много харесваха. Наистина. Кое най-много харесваха? Баниците? Значи, баниците много харесваха. Пълнените чушки много харесваха. Една супа правя с праслук, също малко кърфиол, пак здравословна. Много хубаво става, кервис, става страхотно. Това много го обичаха. Кюфтета български им правих, защото техните кюфтета не са като нашите. Телешкото много добре правих, нали, с сол, с картофено пюре. И им допада българския много, вкус. Така. Много. Много приятели се панах там. Когато има храна, има и приятелство. Така нали. Е, да. Пристъпваме към кулминацията на супата. Това е риба. Първо се слага главата. Аз слагам рибената глава. Главата се слага, трябва малко повече за главата. Да поври предварително. След това слагам рибата. Главата после обезкостявате ли? Да. Вадите. След като стане супата, вадя главата, обезкостявам, махам
главата дава много хубав вкус, особен вкус на супата. И не може без нея. По-мазничка става, така по-хубава. Да, направи ми впечатление, че не добавяте мазнина към тази чорба. Не, защото шарана е достатъчно. Не, шарана има мазнина и мисля, че е достатъчно. Понякога ще има много мазен шаран, сега не е толкова мазен. Обаче е хубав. Здравословна супа. Българска здравословна супа. Така е. Рибената глава вече е в тенджерата и е почти готова, което предполага, че трябва да продължим напред, т.е. да се добави останалото количество риба. Да. Рибата добавяме. Стана наистина голямо количество супа. Да. И сега е най-важният момент, в който трябва да се внимава. Да. Да не се разпадне рибата. Трябва само да се обърне и път да заври и готово. Предполагам, че гореща се консумира. Гореща, да. Рибена чорба много гореща. И с какво най-много върви? С ракия. И добра компания. Да. И с хубави хора, да. Вече уха и на подправките, наистина апетитно. Да. След кулминацията следва и развръзката на тази рецепта. Готови сме да ви покажем как изглежда рибената чорба на Леля, Ани и Лиева от Сухин дол. Нека да сипите една купичка, за да могат зрителите да видят гъстотата на чорбата. Богата на продукти, на подправки, на риба най-вече. Не е пестено наистина от нищо. Наистина чудесно изглежда. Аз отново ви благодаря за гостоприемството. Сега ви благодаря и за рецептата, която показахте. Живи и здрави бъдете цялото семейство. Все такава взговор и любов да живеете. Това е за сега от тук, уважаеми зрители. Бъдете готови да си запишете рецептата. Рибена чорба. Необходими продукти. Шаран 1 брой. Лук 5-6 глави. Доматен сос 100-200 мл. Червени и зелени чушки 5-6 броя. Чубрица 1 супена лъжица. Магданоз, девисил и целина по една връзка. Люти чушки 1-2 броя. Черен пипер на вкус. Това беше всичко за днес от фулклорна трапеза, приятели. Гледайте ни следващата седмица, когато кулинарното пътешествие ще продължи. Имайте хубава седмица и до скоро!